това видео ще ви покажем как да смете свещите на А168. Така, свещите седят ето тук долу. Първо трябва да махнем тази капачка. Това става като бръкнем надолу и надигнем от горния край ето тези страни, тук и да, тя излезе и леко вляво по принцип трябва. Така, вадим я. Ето какво представлява, това е просто капачка. Следващото нещо, което трябва да направим е да развием ето тези два болта. Развихме двата болта. Всъщност това всичкото на една така част са лолите набити в самите свещи. Тук в дясно откачихме кабела, който отива. Ето го, виждали се? Ето кабела. Има щипка от вътрешната страна. Стисвате и дърпате. Сега с напън на пред към радиаторите това нещо, всичкото, което се движи, трябва да излезе. Ето какво представлява това нещо. Вади се назад, не беше много трудно. Вече имаме директен достъп до самите свещи, но не се вижда, така че с напипване вкарваме подходящия ключ за тях, развиваме, след това ги завиваме и по обратния път сглавяме абсолютно всичко. Успяхме да развием и 4 свещи без затруднения. Ето ги новите. Използваме камък 16. Обикновено в тези комплекти 16-ката е вътре с гума, която хваща хубаво самата свещ в края, за да може свещта да не пада докато я слагаме или вадим. Използваме динамометричен ключ. Затяга се по каталог на 25 Нм. Навиваме ги на ръка обратно, след това затягаме с ключа, връщаме всичко обратно и колата е готова.